Здравейте, дечковци! Пътуваме от София към Бургас. Отиваме да празнуваме нова година. И разбира се, това ще е първото море на Елиза. Съчетаваме две в едно. Сега ще ви покажа как си я полегнала и спинка сладко-сладко на креватчето. Ох, на креватчето на кошчето. Ето я. Готова, облечена в синьо за първото си море. Хъпнахме и сега спинкаме. И както виждате, кошчето вече ни е малко. То ни е малко поне вече от 2 месеца, но ще си вземе столче другия месец. Както знаете, тогава навършваме 6 месеца. И ще търсиме някакво подходящо столче за нашите размери. След малко отиваме на плажа, ако не се е стъмнило. И ще се видим до там. До скоро. Току-що пристигаме в Бургас и отиваме на плаж. Чао! Може да минаме по пътеката? Тя е малко. Ето. Малко. Но това е първото море на Елиза. Яко спрете така леки муку. И Елиза е щастлива, нали мама? Щастлива ли си? Ти си на морето, да. Тук на морето. Да. Айде да ходим да пипнем водата. Ама колко си щастлива, мамо. Кой вижда морето? Щастлива, мамо ли си ти? Айде да ходим да пипнеме. Ще ходим ли да пипнеме водата? Айде да видим как ще пипнеме водата. Има и мидички. Може да си вземе една. Внимавай само, моля се. Само да лесим. Уу! Тя е щастлива. Обича на студено, да? Айде ще взема една миличка. Да, и аз тази загледах. Айде, бебе. Ето една миличка за Елиза. Айде, мамо, кажи чао, че много ветровито. Какви бабачки сме? Толкова си сладък, сладък си, да имах такова кученце като теб. Искаш да ме измъчваш ли? Може би. Само въпрос на време. Фалшивият бодигард ни намери фалшива работа. Ами ли, наистина се нуждава също и така, че да сме наистина. Пристигнахме в Бургас и се намираме в това прекрасно студио, което ще изкараме новата година с Елиза. Това ще ни е първата почивка. Ето както виждате, Елиза вече държи по-тежки предмети, като тишето с млякото. Опитваме се също така в момента да държиме бибата. Снимате! Държиме си грибата вече и се опитваме да я лапаме, но за това не се получава много добре, защото обикновено от другата страна излиза в устата, но и тези движения ще ги усъвършенстваме. Ето имаме и кошарка ни и представяка. И така ще се видим на нова година. Чао за сега, дечковци!